ябълката и сърцето. Както знаете, сърдечно-съдовите заболявания са първата причина за смърт в световен мащаб. Днес искам да ви разкажа за една ябълка, която помага на сърцето. Освен това, стимулира растежа на косата. Докато си говорим, аз искам да си направя един експеримент на живо. Ще направим този експеримент, като отрежа една ябълка. Тя се казва меланурка, ябълка анурка. И тази ябълка е един много древен сорт. Смятайте, че още Плиний Стари е писал за тази ябълка в неговата история Naturalis. Отрязвам една ябълка, анурка. Вижте колко е по-малка в сравнение с тези другите ябълки. Тя е малка, грозничка, червена. Ето я, вижте каква разлика има. Тази ябълка расте само в зоната на Везувий, не на Везувий, по-точно Кампи Флегреи. Кампи Флегреи е един много опасен активен вулкан, по-опасен от Везувий, защото Везувий спи. А Кампи Флегреи, вулканът, който се намира в близост до Поцуоли, е активен вулкан. Сега, докато си говорим, аз искам да отрежа на две тези ябълки и да видим какво ще се случи. Тази ябълка е древна и отвинаги се знае, че тя е много полезна за здравето. Но едно е да го знаеш и да го повтаряш, защото ти го е казвала баба ти, а друго е да имаш научни проучвания с цифри и с доказателства. 2013 година в университета Федерико Секондо ди Наполи, един професор от факултета по фармацевтика, попада на едно проучване, което се е провело в Великобритания. Те са изследвали 20 000 души, като са им давали по две ябълки на ден, хора, които имат проблеми с холестерол. И в Великобритания университетът казва, че изяждайки две ябълки на ден, без да променят стила на живот, тези хора намаляват тоталния холестерол с 8%. Този професор по фармацевтика така е любопитен и си помислил, ние имаме нашата меланурка, ябълка нурка, толкова античен сорт, толкова хвалена още от древността, защо да не я изследваме и ние, защо това изследване да си остане само в границите на Великобритания, да изследваме и ние нашата ябълка. И следват 200 човека, като им дават по две ябълки на ден, след това премерват стойностите на тоталния холестерол, на двата вида, DLD и другия. Сега аз в техницизми няма да влизам. И доказва, че тази ябълка има същата полезност, както при статините, които статини приемат хората, които имат проблеми с сърцето. И тогава започват да произвеждат капсули. Значи 400 мг на ден от тази ябълка намаляват тоталния холестерол. Освен това, тази ябълка съдържа 10 пъти повече полифеноли от другите видове ябълки. Знаем, че всички ябълки са много полезни за нашето здраве, но този специфичен сорт съдържа 10 пъти повече полифеноли от другите ябълки. И произвеждат полифенолен екстракт, който се приема във вид на капсули, които една капсула се равнява на 3 ябълки. И хората намаляват, които използват тези капсули, намаляват тоталния холестерол. Освен това, хора, които претърпяват терапии, химиотерапии и губят косата си, косите им започват да капят, тази ябълка помага и стимулира растежа на косата. Понеже сърдечно-съдовите заболявания са много голям проблем, масов проблем, всяко едно нещо, което се открие, трябва да се проучва, дори и минимална полза да има, то трябва да се проучва и да се изследва, както в случая с нашата ябълка. Знаете, че има и други храни, които помагат на сърцето и не само холестерола е фактор, разбира се, има и други фактори. Тази ябълка се произвежда, се отглежда в зоната на Неапол, Салерно, Казерта, Беневенто, още от дълбока древност. В Помпей са намерени фрески в Ла Каза дей Черви, къщата на елените са намерени фрески, които изобразяват тази ябълка. И през 60-те години
през 60-те години тази ябълка е рискувала да изчезне, защото постепенно била заменена с една по-голяма и по-красива естетически ябълка, която идвала от Съединените щати. Сега тази ябълка е един канадски сорт. Тя се казва Мелямброзия. Ето я, вижте колко е голяма и красива. И вижте тази колко е мъничка и грозничка, малко крива. Ето я. И хората предпочитали този американски сорт, не казвам, че е тази, но тази идва от Канада, сорта не е, тя расте в Италия и тази. Предпочитали тази по-голямата, по-красива ябълка и тази ябълка вече не я купували, рискувала и да изчезне. В последните години са създали консорция, който я защитава. Тя е защитена с марка EGP, европейската така, разпознавателна марка EGP. Индикационна географика протета, значи защитена територия. Те винаги са малко криви, вижте сега как е крива. И когато има това етикетче върху ябълката, значи, че тя е контролирана. Нейното производство е контролирано. Тези от пазара, разбира се, нямат етикетче. Моите са половината от пазара и половината от супермаркета с етикетче. И вижте, сега говорим си вече 5 минути. Вижте каква разлика. Тя потъмнява много бързо, защото се окислява. Ето я. Потъмнява бързо и това е доказателство, че съдържа по висок процент полифеноли от другите сортове ябълки. Ябълка, която я отрежете и след половин час все още е бяла, жълта и така светличка и с хубав цвят, значи не е хубава ябълка. Ето тези, които почерняват, така стават кафеникави, потъмняват, те са хубавите ябълки. Този експеримент исках да си направя. Един друг любопитен факт да ви разкажа. 1973 година в Неапол върлува поредната епидемия от холера. Много страшна холера, много хора са поразени от тази холера. И тогава, значи, ябълката се обира в началото на септември. От 1 до 15 септември се обира ябълката. След което тя не зрее на дървото. Тя се обира преди да е озряла. Защото в противен случай започва да пада. Тя е такъв сорт ябълка, която започва да пада. Не знаех, че има такъв сорт ябълки, които се казват, сега термина не го познавам, нито на италиански, нито на български. Забрави го, ябълки, които падат, ако не ги обереш на време. И те я обират от 1 до 15 септември. След което приготвят едни, те се казват легла на земята, приготвят едни огромни такива, като релси изглеждат, покрити с слама, и поставят ябълката. Поставят я от едната страна и тя зрее на слънце, върху слама. За 10-15 дни. След което я обръщат, обикновено работят жени. Всичко се прави на ръка. Обръщат я, откъдето е червена, нали, тя от слънцето озрява и е червена, да, но отдолу е зелена. Те я обръщат и така я обръщат няколко пъти за тези 10-15 дни, докато озрее и тогава тръгва за пазара. И вижте, тя има така едно характерно петно в тази долната част на дръжчицата. Има едно характерно кафеникаво-зеленикаво петно. Така може да се разпознае тази ябълка. И когато е имало тази холера, 73-та година в Неапол, обират продукцията, реколтата, но никой не иска да им я купува. И въпреки, че Международната здравна организация обявила, че града е извън опасност, никой не иска да я купува. Тогава те я товарят цялата реколта на сицилиански камиони, маскират я като сицилианска ябълка и така успяват да си продадат реколтата. Тази ябълка се намира от началото на октомври до януари, февруари, цяла зима я има. Цяла зима се продава. Малко по-висока е цената от другите ябълки, но не е много висока, нещо да не може да си позволим. И е хубаво, италианците имат една такава хубава поговорка, която казва «Una mela al giorno, toglie il medico di torno». Една ябълка на ден държи лекаря далече. В случая две ябълки на ден, защото препоръчват да се ядат две такива ябълки на ден. Аз не се сещам да я ям, купувам си я, не се сещам, предполагам и вие не се сещате да ядете една ябълка на ден. Затова слагам я в чантата и си я нося на работното място. Вижте, сега продължавам да говоря и каква разлика има в цвета на отрязаната ябълка.
Когато я, аз всяка зима си я купувам, защото я харесвам много и защото знаете, че всичко, което идва от Неапол, така аз го... са мои любими продукти, що ми идва от Неапол, за мен е вкусно. И за това си я купувах. Сега, като взех повече информация, още повече съм убедена, че трябва да я консумирам. И когато я опитах тази година, в началото на октомври беше, току-що вече тръгнала по пазара, една хрупкава, тя е сладка, не е кисела, сладка, много хрупкава. Коричката много хубаво така се дъвче, не е от тези кори, които трябва са жилави и трябва да дъвчеш много. Хубава я коричката, аз си ги ям с кората. И се обадих на една моя скъпа приятелка, която живее в Неапол от дълги години, защото аз си помислих, тази ябълка аз я познавам. Аз съм сигурна, че тази ябълка я познавам. Познавам и от детството. И в следващия момент си мисля, дали от детството, дали защото я ям от поне 15-16 години. И така спомените ми се объркват и мисля, че от детството. Звъня на моята приятелка. За тази ябълка искам да правя видео. Имам чувството, имам така едно някакъв спомен детски, че тази ябълка аз я познавам. Не е тя е единствена в света, защото Везувий е единствен в света, Кампи Фелигре и вулкана, той е супер вулкан, той е единствения в света. Но аз съм сигурна, че тази ябълка я познавам. Или греша. И тя ми казва, не грешиш, не. И има в България такава, подобна ябълка, мъничка, не много сладка, не много... И се казва зимна ябълка. Зимна ябълка. И тогава аз си спомних, че моята баба купуваше една щайга, дървена касетка, слагаше слама отгоре, купуваше такива малки бяха, едни малки ябълчици купуваше, слагаше ги в тази касетка върху слама, в избата и тези ябълки ги имахме цяла зима. До Коледа и след Коледа сме ги имали тези ябълки. Имам някакви такива спомени. Ето, вижте как потъмня. Затова качвайте се на колите събота и неделя, отивайте по селата или по пазарчетата, няма да купувате ябълки от супермаркетите, от пазарите, най-добре. Където, ако ги продават, защото те си ги консумират хората, които имат дърво в градината, да си търсите зимна българска ябълка и да ядете по една-две на ден. Тази ябълка помага, ако имаме разстройство, трябва да я консумираме сурова. А ако имаме запек, трябва да я консумираме печена на фурна. Исках да ви разкажа така за тази вкусна и много известна ябълка. Започнаха в последните години да я изнасят. В Германия и Франция със сигурност я изнасят. За други страни още не съм чела. А в следващото видео искам да ви разкажа за фаджоли борлотти. Този шарен фасул, който се яде пресен. Ето го. Сега отивам вкъщи, ще си направя една салатка от него. И ще ви публикувам куриозни факти. Ще ви разкажа и за този шарен боб, който се яде на салата. А ще ви сложа в описанието на видеото едно видео на един италиански кардиолог, който говори също за меланурка и за това изследване, което е публикувано. Знаете, че всички тези изследвания, когато става въпрос за медицини, когато се правят проучвания, те трябва да се публикуват преди да бъдат публикувани. Не са така много, не са все още официални, не им вярват толкова много. След като се публикуват, им вярват повече. И този кардиолог италиански, на неговото бюро е попаднало едно изследване, публикувано за тази ябълка, публикувано в Journal of Medicine Food. И той е направил видео, аз ще ви го сложа в описанието на видеото, който разбира италиански да види и неговото видео на този кардиолог, който ползва английски, може да напише в търсачката, примерно Ancient Apple Anurka в South Italy. И да си намери документи. Оставям ви. До скоро. Чао!